Двама румънци от състава на Пандури подписаха договори с Беро и вече дебутираха с екипа на Старозагорския отбор. Проверката срещу Бне е худа. През миналия сезон 28 годишният атакуваш Хауф Драгош Фиритулеско е изиграл 17 мача за Пандури и е отбелязал един гол, а по-рано в кариерата си е бил част от тимовете на Университатия Крайова, Кипърския Алки, Унгарския Капо и румънските Търго Мареш, Клуш Олд Слатина, Арат Динамо Букурещ Рамницо. 24 годишният нападател Серджио Негрут е реализирал три попадения в 18 срещи за Пандури миналия сезон и играва още в съставите на Клуш, Унирея, Металул и Рамницо.